Ще спрат ли социалните помощи в Германия? Ще депортират ли тези чужденци, които са в джоб центъра? От 2-3 дена попадам все на такива новини. Та вярно или не? Хади Ваким, пусни си едно кафенце и да си поговорим за новите правила, които налага канцлерът Мерц от 1 юли, демек утре в Германия. Та гледам, че обикалят доста видеа на тази тема и дезинформацията е доста голяма. Аз от начало да си кажа, не, няма нищо вярно в това, че помощите спират и неща от рода на депортациите. Но е вярно, че играта вече загрубява. Знаеш, от утре Бюргегелд се сменя с системата Grundsicherung и правилата вече се затягат. Предполагам, че тези, които са на помощи, вече го и усещат. Защото получих доста съобщения на лични, че властите в Германия вече ги натискат да почнат работа. Дори и тези, които работят Teilzeit и получават минимални помощи. Точно така, стягат и дай да видим какво се променя. Първо, джоб център ще изисква вече по-голяма активност при търсене на работа. Ако може да работиш повече часове, трябва да го правиш. Ако има възможност да получаваш по-високо заплащане, трябва да напуснеш сегашната и да идеш там. Което пък според мен си е малко ахмакско. Аз ако имам възможност да получавам по-висока заплата някъде другаде, защо да работя примерно за 15 вместо за 20? Както и да е, ако може да си намериш по-високо платена работа, трябва да го правиш. Второ, санкциите стават по-строги, ако без причина откажеш работа. Ако не се явиш на срещи в фирма или в джоб центъра, тогава помощите ще бъдат намалени, а при многократни нарушения ще бъдат и временно спрени. Но важно, не и напълно спрени. То е против законите и конституцията. Всеки трябва да си има екзистентен минимум за преживяване. Трето, работиш на Teilzeit, демек непълно работно време и получаваш доплащания от системата. От теб вече ще се изисква да започнеш работа на пълно работно време. Но важно, ако имаш уважителна причина за това да работиш Teilzeit, примерно здравословни проблеми, или пък си родител, който само отглежда детето си, тогава няма за какво да се притесняваш. Помощите ще се продължат. Но ако нямаш причина и за своят си кеф работиш само 6 часа и получаваш доплащане от системата, това вече ще се спре. Или просто ще те накарат с тормоз сам да започнеш работа на пълен работен ден. Както и почнаха да го правят вече. Четвърто, в социалните мрежи се твърди, че ще депортират всички чужденци, които са в джоб центъра. Няма нищо такова. Няма такъв закон, който да се приложи, че един чужденец трябва да бъде депортиран от страната само защото получава помощи. Та затова винаги, когато чуеш такива новини, си свери източниците. В социалните мрежи доста често се смесват слухове, политически предложения и реално приети закони. И всичко става буламач. Тези, които са в Германия, знаят, тези правила постоянно се променят. И уж затягат. Но почти всичко си върви по-старому. Само им сменят имената. По времето на Меркел това се водеше Hartz IV. След това дойде Шолц и го преименува на Бюргегелд. При сегашният Мерц това ще е Grundsicherung, демек основен поминък, нещо такова. А какво е мнението на горбечета? Да, промени ще има, но те няма да са фрапиращи. Но да ти кажа, че ще има затягане, защото в немската хазна вече парички не останаха. А това с депортациите хората може би го бъркат с това, че преди около седмица бяха депортирани 48 афганистанци. И всичките от тях бяха осъдени на тежки престъпления тук в Германия. Та немските власти решиха да ги предадат директно на талибаните и те да се оправят с тях. А за такива неща аз бих гласувал с две ръце, без значение род, родина, раса, етнос. Извършил ли си престъпление, си тръгвек на хаузе, вън от страната. Без значение дали тази държава ще е България, Франция, Белгия, Холандия и чужденец извършил ли е престъпление в страната, в която се намира, трябва да бъде депортиран. Това е правилното решение. Но в Германия са даже прекалено толерантни. Аз съм го разказвал и в предишни видеа. Тези тук си падат малко мазохисти и повече обичат такива, отколкото нормално работещите хора. А какво мислиш ти за промените в новите правила, пиши в коментарите. Това беше набързо от мен по темата. Живи, здрави и до нови срещи!